Добър ден! Добър ден! Къде сме сега? На Хесбургер. Да, вече малко разнообразие от много вредна храна. Даваме старт на отпуската и на почивката и ще гледате интересни неща. Ще празнуваме някои неща, но те ще бъдат утре. Утре? Да. Имаме стикери с кедишка. Покажи ги. Добре. Стикери, менюта и вредни храни. Хайде, продължаваме, после се включваме. Чао. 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 Надясно. Здравейте. Здравей. Отново от нас. Гледайте как ни посреща град Самоков. Ето, за какво става въпрос? 28 март 23-та година. Какви парцали валят тук? Нали? Да. Главно ще натрува. Дербелим парцали. Да. Ето красивата гора отново. Дестинация, където ще почиваме два дни, а третия ще бъде на друга дестинация. Всичко ще бъде показано, нали? То даже почва и да натрупва. Да. Ето. Зимна обстановка става тук. Трябва беше 20 градуса. Да, а тук е... Тук е 0,5 градуса. Минус 0,5. Да, минус 0,5. Значи, чудо. Штъркелици, горкичките. Не можах много да ги хвам. Мали е фанал ги снега? Да, всички си ги хвам снега. Кофти. Ето ги само ковските картофки. Ето ги, да. Ти бяха ще ги изпокон с нас. Само ковските картофи са най-хубавите картофи в България. Така, ще се включи после. Така, продължаваме. Вече тук има и натрупан сняг. Чакай да дръпнем назад малко, да. Ето. Тук, където освен валим и снега е много сериозно натрупал. Пътя е мокър вече. Остановката става все по-интересна. Бежаме 15 км. До нашата дестинация за двудневна почивка. Третия ден ще е друга дестинацията. Последния почивен ден. С тренощувки. Разбира се, ще давам и отзиви за хотелите. Да, естествено. Които сме оценили. Както винаги, ще дадем лично мнение. Неутрално. Чистота, храна и дали се заслужава или не. Ами аз предлагам да заключим вече, когато влизаме в дестинацията. Да. Айде до после. Ето! Смята се вече. Пристигаме. Но вече... Кой хотел пристигаш? Тук малко беше на маля снега. Там го дадат, че се малко беше минус 3 градуса. Сега е минус 2. Да. Тръгнахме на 17 плюс и достигнахме до минус 2. Трябва малко затворя, че не се чува. Аз нещо днес не съм в кондиция. С главоболия тръгнах.
Ви снимайте, покажите. Интернет еще мы достанем, что она покажет. А тебе чуть-чуть знаешь, бассейн. Не скажешь, что она изошла. Ето, наляво. Не, не сме наляво още. А е Сапарево тук. Така. Ние сме на Сапарево, баля. Фокусирайте, фокусирайте, що така вредно е нещо. Будеш фокус. Направо вече ще включа наистина, когато влизаме. И така вече ще включим тази страхотна гледка отново да я покажем. Да я видите. Ето. Топ обстановка. Сърнава, постигаме и табелката. Да, да, ето аз даже добежих малко така, защото чакай, че малко. Да, ето. Те е магуали има нагоре. Подножието на планината. Кеф, кеф. Колко най-мигера, да? Трябваше да отидем в този другия хотел, колко хилс. След 400 метра в кръговото. И така. Излезте през първия изход. Как беше? Welcome to the... Сапарева, баля, тук е нашата дестинация официално. Нашата почивка е Сапарева, баня. Сапарева, баня? Да. Чакай сега да... Малко туда. Трябваше да се снимаме. Не можа да хвана мечето. Нещо може и да се снимаме като година. В кръговото излезе... Еш мартинчки има тук. Пишу и пента имаш. Пишу и пента, да. Ще има Петров. След 200 метра завийте наляво. Опа. Дирчето не е спрямо много подходящо. Точно за двойчето. Това значи няма как да влезе пък. Като спадим ще изключим. За сега. След 800 метра руски тераси. Завийте надясно. Какви тераси? Руски тераси. Беше снимането, не е било за всеки. Еми, мой да не е за всеки, ма се стараем. Поне правим нещо. След 200 метра завийте надясно. Аз ти казвам, че снимам перфектно. Не ми и целта да снимам перфектно. Завийте наляво. И после завийте наляво. Оставяме на перфектните да снимат. Завийте наляво. Перфект. И после завийте надясно. Завийте надясно. И после завийте надясно. Добре. Тук училище, домче ли е това? Детска градина. Детската ти градинка ти е на една крачка. Искаш ли да ходи? Не, това е домче. Искаш ли да идваш тук? Да, бе, това е домче. Това е домче. Завийте надясно. Това е баня. Ето го. Ето ги. Ето
където имаше хранително магазин. Аз даже направих снимка тук на това. А, горе красотата. А, уникална работа. Един може би ще трябва да се настали, но тогава ще ме отворят. Кое е хотело? Ето го. Ето го хотело, чето вижте. Завийте наляво. Малко така, пръсти го снимам. Нищо. Мисля, че го снимаме отвън. Да го видят както трябва. Мамна хотела и сме вече. Ето го, тук също от тази страна. Мамна хотела и сме вече. Да. Ето го. Ами, ето тук също ще отковаме. Ще включим после вече. Се настаним, пристигаме и така. До после. И така, още пристигаме и до нашия хотел. Какво виждаме? Едно щъркилче, дето тук ще носи... Сива гнездо. Да. Виж? Тук му носи шиклонки и си го постоява. Нали? Да. Интересно е. Ето сега ще доближим малко да го видим, по-близо. Така. Ето го, щъркелчето, сега ще му направи снимчица. Ето виж как се го обтакова. Да. Виж как се носи клонки и се го такова. И се го прави. Много красиво. Браво. Ето виж само как се приготвя, видя ли? Да. Колко е красиво да го виждаме така да го... Кеф. Много красиво. Това е. И ето влизаме в нашата стаичка. Някои хора вече се почиват. Ти правиш ромпо. Да, точно така. Ето на децата разтегателното диванче. Ето колко е голямо. Всеки си има халатче. Мам халатче. Здравей. Здравей. Здравяче. Здрасти. Здравей, здравей. Здравей, здравей. Днеска сме на почивка. Така ли? Да. Ела да покажем сега банята. Ето я. Да. И баничката е хубава. Ето го душа. Само едно коментарче, че трябва да си носите туалетни принадлежности тук, понеже само едно сапунче има оставено. Имаме и басейн. Имаме и басейнче, да, точно така. Ами, това е стаичката. И сега ще ви покажа и от терасата изгледа. И все още превалява малко тежец. Малко е сумничко, понеже човека се реже дървата. Ето и щъркелите тук. Вече са два. Ето гледката от стаята. Всяка стаечка има и тераса. И какво ще кажем? Чао! Чао! И следващото включване от басейна. Оставяме четвъртия член тук да се почива. От пътя. Здравей, мамо! Здравей, Коко! Айде, стягаме се за басейн. До после, чао! До после, чао! И надявайте се да ни харесвате видеото. Добре, чао! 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 И ето вече влизаме в спато. Ето ги. Ето тук бързо на душата. Да. Душа на тялото. И ето го и спато. Да. С минерална водичка. Това е детското. Детското басейнче. Да. Тази към душа. Ето. И басейнчето не е много голямо, но е перфектно. Шезлончетата. Парна баня. Не, това е сауната. Сауната. Да, да я покажеш. Чистичка изглежда. Да, ето. Добре, да. Тя работи ли също в момента? В момента не. Трябва да се обадим, ако искаме. Какво имаме? Ето е, да, туалетната, евентуално. Туалетната ми нещо не функционира. Не. Да. И може би е това. Ай, ще направим някакъв снимки.
Да. Ето шезлончета, столчета има. И до после. Затоплене. А, затоплене, да. Да. Ами до после се включи, вече по О, ето. Ача, здравей. Здрасти. Здравей. Ача, кажи здравей. Здрасти. Айди, че една снимка. Усмихнете се. Коментари от водата? Много е тук. Направо е сработно толкова, да. Пари, пари. Вързваме на база, като лекар за 10 минути, да е така. Ами, мога да кажа чао и аз да влизам и аз. До после. Чао. И така героите вече се забавляват в басейна, игра в басейна. Здравейте! Никола вече е в големия басейн. Я погледнете да ме снимам. Погледна сам. Колко погледна? Ача, погледна сам. Да ме снимам. Колко гледана сам? Айде, тримата ще ме снимам. Вистина на клипчето в момента сега. Айде, продължаваме. Как е водичката? Мисля, че пари. Водичката пари, нали? Аз от деве я опробвах. Ето ми е и мене. Здравейте! Аз съм на шезлончето, вече се почувам. По едно студено чай, че съм обедно. А вечер? А вечер? Вечер? Вечерът е от 7.30 до 8.30 ли беше? 7 до 8 беше. Ще видим после. После ще видим. Айде, после пак продължаваме. После. И така, пуснаха ни вече салата. Ще влезем да я посетим. Те вече даже са вътре. Чакахме около половин час да вие здравейте. Казвам, че вече не пуснаха салната. Да. Добре, частичка. Не оди я показах, не? Не е много лето. Тук... Тя не е загряла. Не е загряла максимално, да. Ето, добре. Всичко е наред. И ние сме добре. Сега и аз ще присъединя. Тук ще седна. И така. Това е от нас за сега. После продължаваме на следващите интересни неща. Да. До после. До после. О, добър вечер. Добър вечер. И пак се усмихната се пак. Така трябва да е. Май тук мислим да приключим. Въобщето ще бъде първият много късичко. Мислехме да правим нещо по... интересно. Не, то няма нищо интересно. За първа вечер. Мой коментар ще ги оставим за утре, след втората вечер ще коментираме. Да. И ще направим снимки си пак. Ще направим. А, снимки? Е, снимки ще направим. На кога? За утре? За хапване? На хапването всеки да се прецени. Да. А, на хапването ще направим снимките. Ето. Ето. Ти. За сега сме на две салатки. Здрасти. Здрасти на тебе. Колко хрие? А, той е все. Той е вече, да. Е, не, ще направим някоя снимка само. Те ще бъдат в блогчета там, Brave Family във Фейсбук. Е, може да включим на клип след малко там да, там да го завършим, нали, като бъдат нещата официално. Ще видим как ще го направим. И така. Еми, ще го включим по-само. Там ще бъде край. Нека да видят все пак на камера, за което направим. Айде. До финала. Чао. Чао до сега. Ето, така, вече цялата вечеря е тук. Кюфтенцата, салатките и палачинки. Ако се похапва сладко-сладко. Колко се похапва сладко-сладко, след това къде тя се похапва. Да. Ето ме и мине, тук. Ето на всичките. И ще бъде първият ден. Краят на първият ден. Коментар, изправяме за края на втория. Ще поделим впечатлегата си. Ай, това е от нас за тази вечер. Утре ще бъде специален ден. Ще разберете още утрото. Ай, лека от нас и до следващия път. До утре. Ай, чао. И така, здравейте, бонус към финала. Няма бонус това. Включване. Бонус включване след края. Като казахме. Да, да коментираш ситуацията с магазините. Абсолютно всичко е затворено, освен един, на което сега отиваме, защото нямаме друг избор. Да, значи имат много хубав, имат много хубав такъв подземен паркинг тук на този магазин.
Да. Пукай снега. За, да, заваляй снег, между другом. А что, объясни, что на хората, за что? Много странно. Что налага, да идешь до магазина, объясни, на хората. За что, там уже отнесли на вечерами. А, така, твоя, за, за твой мой бонус включили към края на твое видео. Я не сейчас бонус пиляю. Просто няши как... Конечно, децата не едат пилешки дропчета. Или у нее сръбски... Сръбски... Кучешки такого. И така, ами дай да го завършим тук, ето го магазин, ще го покажем отвънка. Много добре. Айде, кажи чао. Чао, чао. Чао, това ще е края. Чао. Това ще е края на видеото на тази тема.